Добро утро се посветил нас малко след 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Първо извънредно заседание на 48-я парламент. Депутатите ще слушат служебния министър на финансите Росица Вълкова за състоянието на приходната и разходната част на бюджета. Финансовият министър ще представи и проекта бюджета на служебното правителство за следващата година. Според направеното предложение за финансова рамка се предвижда 6,6% дефицит и около 16 милиарда лева дълг, които са заложени за следващата година. Замразяване на минималната работна заплата, въпреки рекордната инфлация в страната и средно около 12% ръст на пенсиите от юли следващата година е заложено още. Международната агенция за атомна енергия ще инспектира два обекта в Украина във връзка с твърденията на Москва, че Киев се готви да използва мръсна бомба. Руският външен министър Сергей Лавров обяви, че ще повдигнат въпроса пред Съвета за сигурност на ООН. Русия твърди, че сведенията за подготвена украинска провокация са достоверни. В вечерното си обращение украинският президент Зеленски заяви, че 8 месеца след началото на войната в Русия усещането за поражение се засилва. Той призва украинците да се подготвят за много тежка зима, но обеща, че рано или късно цялата страна ще бъде освободена, включително Кримският полуостров. Държавният департамент на Съединените американски щати предупреди Москва, че ще има сериозни последствия, ако използва мръсна бомба. Бяхме пределно ясни. Казвали сме го както публично, така и в частни разговори с руснаците, относно сериозните последствия, които употребата на ядрени оръжия може да имат. Употребата на така наречената мръсна бомба би била поредния пример за това колко жесток е президентът Путин. Ако Русия използва мръсна бомба, ще си понесе последствията. Смяна на властта във Великобритания предстои днес. Ли Тръс ще връчи оставката си на краля, след което Чарлз III ще възложи на Риши Сунак да състави правителство. В 11 българско време Тръс ще държи последната си реч като министър-председател, след което ще напусне Даунинг Стрийт 10. Нейният наследник Сунак вчера обеща да изведе страната от сложната икономическа ситуация и да донесе стабилност. Най-младият британски премиер от 200 години насам е и първият с азиатски корени. Поздравление за новия премиер имаше от редица световни лидери, сред тях американският президент Джо Байден, председателят на Европейския съвет Шаро Мишел и индийския премиер Нандара Моди. Финалът е за една необичайна традиция в Белгия – регата с тикви. Стотици хора за поредна година се включиха в състезанието. Правилата са прости. Печели този, който най-бързо прекоси езерото. Това, което е различно, е плавателният съд. Гигантска тиква, отгледана специално, за да бъде превърната в лодка. Сутринта преди началото на регатата тиквите се издълбават, като от тях се приготвя супа, която да сгрее участниците и зрителите. Интересът към събитието е толкова голям, че тази година то продължи цели 3 дни, а свободните места за участниците бяха напълно изчерпани. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Следващата емисия новини е в 9.